Така. Днес е 2 април 2022 година. Първите два реда са сяти сорт Сорая. Някъде около 5-6 кг зехме семе. Вторите два реда, които ги сяхме, е червена фантазия. Така, пак 5-6 кг зехме. Като е в един помеждутък между сливите, които е. Следващите редове, които са 1, 2, 3, 4 и другите 4 реда, това са 25 кг зехме за поредна година сорт Семега, холандско семе. Всяка година си взимаме. Тук имаме, значи, 4 реда на помеждутък на между сливите. И тук имаме още 4 реда помеждутък. Общо 8 реда, 25 кг взехме сорт Семега. Тук предната седмица сяхме Арпаджик. Арпаджика е, какво беше то? Червен. Червен. И няколко сорта румънски сорт, който го взехме. Той не е румънски, ами от Румъния го взехме. И тук имаме и някой ред мелник. Тук е чесъна ни, който и сят есента 2021 година. На по 4 реда с пътека. Това е за сега.